колкото и красив да е един обект, на когото и да е даден на концесия, както стана ясно и от видеото, което току-що видяхме, много е важно да го опазваме и да пазим чисто там, където вече е облагородено. Именно с екологията и с чистотата е свързана и следващата ни тема в предаването. Още повече, че става дума за възпитание на стремежа към тези неща още от най-ранна детска възраст. Какъв проект така са реализирали децата и учителите от целодневна детска градина Десислава в Пловдив? За да разберем повече, тук са директорът на детската градина, госпожа Ана Стойнова, и Даниела Кръстева, която е учител в целодневна детска градина Десислава. Тя е в жилищен район Тракия, нали така? Точно така. Безспорно, опазването на околната среда е много важно нещо и това са навици, които, както каза и нашата така героиня на предходното видео, са неща, които се учат в първите години след раждането на човека. Вие направихте една изложба, в която от боклуци всъщност се правят интересни неща. Как ви хрумна това, чия е идеята? Идеята се роди още в началото на годината. Колежката с мен е автор на тази идея. Другите с удоволствие приеха. Но когато решихме да направим тази изложба, изобщо не очаквахме какъв ще бъде резултат. Щяхме да я направим при много по-скромен резултат с намерението, когато детето направи нещо, то трябва да бъде подкрепено, стимулирано, да се усети оценено. Така че щяхме да ги похвалим каквото и да покажат, естествено. Да. Но резултатът, който показаха родителите, сега коректно е да кажем, че това е изложба на неща, които са правени от деца и родители. Като в голяма група, естествено, участието на децата е по-голямо. Виждаме интересните неща, които са направили децата. Докато в малка група повечето от нещата са правени от родителите, но пък децата са били съпричастни. Разбира се. От идеята. Няма нищо лошо и в това в съвместния труд. И родителите ни изненадаха с нещата, които показаха. Така виждаме какво е. Това са всъщност експонати, които са направени от различни боклуци. Докъде стигна фантазията за това какви видове отпадъци могат да бъдат използвани? Какво имаше включено като изходен материал, така да кажем? Значи, това, което ме прави много удовлетворено от тази изложба, че в основата е вложена детската представа за отпадък. Онова, което детето вижда, че се изхвърля. Кофичката от кисело мляко, шишето от минералната вода, кутията от обувките. Стигнахме точно до детското ниво. И безкрайно съм благодарна на родителите за това, че те можеха да направят нещо изключително естетско и изящно и децата да не го разберат, но те им направиха играчки. Тоест, резултатът също беше сведен до детското мислене. Тази изложба отразява връзката отпадък и потребност и полезност точно на ниво дете в предучилищна група. Защото тяхната представа за полезност е играчката. Всичко друго те не биха разбрали. Всичко друго няма смисъл. И затова тази изложба имаше смисъл. И се радваме, че успяхме да я направим, но всъщност ние бяхме в ролята на организаторите. Така истинските автори бяха родителите. И децата. И децата, разбира се. Така. Госпожо Кръстева, стана ясно от госпожа Стойнова, директора на целодневна детска градина Десислава, че вие сте в основата на тази активност, на този проект. Как ви хрумна? За детска градина Десислава екологичното възпитание не е новост. През всички тези години ние сме работили ежедневно за екологичното възпитание и образование на децата. Детска градина Десислава има един от най-добре залесените и добре поддържани външни дворове. Имаме два вътрешни двора, като един от тях служи за експериментиране на децата, като опитно поле. Те там с собствените си ръце съдят семенца, отглеждат растения, копаят градинка. Още един вътрешен двор, където отглеждат костенурки с години. Имаме едно малко басейнче, където има водни костенурки, което също децата се грижат за тях. Така че за нас връзката с природата никога не е прекъсвала. Тази година обаче ние решихме като акцент на цялостната ни работа да бъде засилената работа по екологично възпитание и образование на децата, като започнем още от първа група, стигнем до четвърта и надяваме се след това
да продължат да се образоват в тази посока, като достигнат едно ниво на екологична култура. Защото виждате в нашето ежедневие какво се случва, колко актуален е въпроса за екологичното възпитание. И още нещо. Тази година ние искахме да засегнем съвременните аспекти на екологичното възпитание, на екологичното образование. Защото екологичното възпитание не е само връзката на човека с природата. Както стана ясно, съвременните аспекти са в посока и на един нравствен аспект, който обръща екологията навътре към човек, към отношенията на хората в обществото, на социалните отношения, на политическите отношения, които също влияят върху децата, защото те са част от това общество. Така. Кой беше най-нетрадиционният предмет? Този, който така предизвика вашето любопитство или възхищение или изненада от изложбата? Аз трудно бих избрала нещо, защото непрекъснато ни изненадват родителите и тази изложба се обогатява. Те продължават да носят. Все още. Все още. И днес. Така, но може би най-интересно за нас беше използването вече на компакт дискове като отпадъчен материал. Там има една рок сцена, при която, за съжаление, колегите ви не можаха да я снимат, тъй като е с материали от конкретна марка бира и би звучало зле като реклама. Да. Но представляваше една рок сцена, фона с капачки от бира, а отстрани цветовете светваха лампички и се отразяваха от изхвърлени, от ненужни сидита. Да. Така че и най-модерните и най-съвременните отпадъчни материали намериха място в тази изложба. Струваме се, че се заслужава да се види, защото малките са във възторг. Много им е приятно, след като външната форма на играчката я откриват от какво е направена. Примерно лъжичката в слънцето или шишето в мишока. Да. Огромно, едно откривателство за малките. Наистина интересен начин да се провокират творческите заложби на децата, възпитавайки ги в така екологичен поглед към това как трябва да събираме и да разделяме отпадъците. Дали, по какъв друг начин вие влияете на децата, така че те да се съобразяват в ежедневието си? Как трябва да се изхвърлят боклуците, дали разделно или по някакъв начин да се рециклират? Как всички тези идеи ги така вплитате в ежедневието, в образованието, в програмата ви? Използваме най-различни форми, които са ежедневие при нас в нашата професия. Една от първите форми, които се използват, това е педагогическата ситуация. Първо с събирането на отпадъците, за разделното събиране на отпадъците и тази трудна дума рециклиране, ние ги запознахме в една регламентирана педагогическа ситуация, която беше много интересна при нас в трета група, с скайп връзка, с бунт на отпадъците, които хората хвърлят къде ли не, които извират от цветните кофи, които не са на мястото си. Те реагираха много спонтанно и много адекватно. И се оказва, че и самите родители в къщи работят в тази посока. Другото, което ние правим, е, че тази изложба не е самоцелна, тя не е сама за себе си направена. Ние имаме много други форми, които използваме. Предстоят ни сега театрални постановки да гледаме, предстои ни засаждане на дървета в двора на детската градина, предстоят екофиести, екотържества, предстои един пикник-разходка в близка местност. Изобщо те са поредица от инициативи, които цяла година ние сме подготвили и сега вече финализираме на края на учебната година. Казахте, че съобразявате подхода си с съвременните аспекти на екологичното образование. Малко повече да ни кажете за това, какви са съвременните аспекти на екологичното образование и какво друго включват те, освен връзката с природата, така, с животните и растенията и отпадъците? Значи, съвременните аспекти надхвърлят тесните рамки на екологията. Това, което вие споменахте, връзката с природата. Екологията разглежда мястото на човека в природата. А там, където има човек, темата вече става безкрайна. Да. Само, че, където има човек, има и проблем. Да, горе-долу така стоят нещата. И тук трябва да признаем, че екологичната идея е много трудна идея.
Трябва да дорастем до тази идея и да не изпадаме в един педагогически наивизъм, че едно 3-4 годишно дете може да осъзнае екологичната идея. Едва в 3-4 група стигат някак до тази идея, т.е. да осъзнаят защо го правим. Че в малките групи... В по-глобален смисъл, да, дори като последствие. Не съм сигурна, че възприемат понятието глобален, но да речем до степента на една общност, което е близкото им обкръжение. Да. Семейството, детската градина, съседите, горе-долу това е представата на детето за общност. Да. Но си намира мястото в тази общност. Друго нещо, за което много ми се щеше да поговорим, е може би това, че нашето общество още не е готово за екологичната идея. Може би не е редно в една детска градина да се коментира това, но аз наистина споделям. Нашето общество имате предвид в България или като цяло човечеството? Българското общество, а и в частност Пловдивското общество. Така, защо? Като се огледаме, трябва ли да обяснявам защо? В смисъл, вие преценявате от реалната ситуация, в която се намираме, че очевидно ние не сме готови за осъществяването на такива едни идеи. Но ние сме на етап, в който се учим. И се учим всички поколения заедно. Заедно се учат мама, тати, баба и детето. И както в едно детско стихче, сега не е ясно кой кого учи. Баба внуче или внуче баба на екологичната идея. Така че има хляб в тази идея при децата. Те могат да повлияят и на семейството. Може да има обратен ефект. Да. Този момент на общо учене. Да създадем един красив и чист свят, за който говори госпожата. Ами да, факт е наистина, че не се осъществяват на практика. Поне разделното събиране на отпадъците не се осъществява в Пловдив, въпреки че сложиха там едни различни цветове кофи за буклук. Наблюдаваме, че те се превръщат в контейнери на общо основание, в общи линии една част от тях. Аз точно това имах предвид. Така, не го споменах, но ще се изненадате колко са ни подготвени децата. За тях това е нещо много приятно, много интересно. В тяхната групичка си имат синя кофа. Да, това ще да попитам. Хрумвало ли вие, да речем, след едно занятие, това, което остава като буклуци, да бъде изхвърлено в съответни кофички по цветове, за да може на практика децата да усвояват това? При нас се използва най-много хартия, което е нормално. Повече отпадъци, например стъкло няма от какво, метал също. Да. Но хартията е ежедневен отпадък. Имаме синя кофа, която дойде при нас след една регламентирана ситуация за пътя на хартията. Тя беше крайния ефект от тази цялата ситуация, от целия разговор, който имахме с децата, от презентацията, която видяха и след като се запознаха с цялата информация. Тази кофа абсолютно се използва по предназначение, правят си забележка, ако някой пусне някакъв друг буклук вътре. И в последствие ще добавим и другите кофи, след като стигнем до нивото да получат децата информацията и да са запознати. Но те, мисля, че и в семействата вече има, говори се. В малките групи другото, което правим, е ежедневните разговори за това детето да обръща внимание на самото себе си, да обръща внимание на здравето си, на телесното и духовното здраве. Това също е един от съвременните аспекти на екологията. Защото малкото дете, както каза госпожа директорката, не може да осъзнае какво е екология в глобалния аспект. Но то може да разбере, че хигиената, която спазва, храната, с която се храни, са важни за неговото здраве. И това се използва от колегите много успешно. За да може след това да се достигне до следващите групи, следващите етапи. Спираловиден е принципа, да. Има нещо важно при малките. Много истински важни неща. Малките научават без да разбират. Научават ги по подражание. Ако има кой да ги научи, да им покаже всъщност. Да ги научи, да им покаже и на когото те да подражават. Така че и без да има разбиране, може да има резултат. Всъщност, да не се налага след това една корекция на вече възприето грешно поведение, а всъщност детето, опознавайки света и научавайки за това как се случват нещата в него, да ги научи по полезния и по правилния начин. Интересно след това с синята кофа какво се случва? Ходите ли заедно с децата да изхвърлите до подходящия контейнер навън или им обясняват? Те виждат как помощник възпитателя взима специален може би някаква турбичка или чувал, който е специално предназначен за тази синя кофа и изсипва отпадъка само
от синята кофа в този чувал. И след това я следят през прозореца, къде отива точно да го изхвърли. Да. Но ние внимаваме, за това и никога не си позволява помощник възпитателя да изхвърли в грешната кофа. Естествено, все пак трябва да има, така, да създава подходяща база за поддържание след Точно това на така. децата. Благодаря ви за това, че бяхте в студиото на предаването днес. Госпожа Анна Стойнова, директор на целодневна детска градина Десислава, и Даниела Кръстева, която е учител в същото детско заведение, за екологичните инициативи, които се предприемат в детската градина за възпитаването на екологичното съзнание на децата. Благодаря ви за това, че бяхте зрители на предаването днес. Останете с програмата на NBT.